И здравейте, пичове! Добре дошли в днешното видео. Аз съм вашия приятел Pickup Speed. За днес съм ви приготвил нещо, което надявам се естествено да ви хареса. Не съм правил подобен тип видео от много отдавна, понеже не е имало защо да го правя, защото не съм заменил нищо. Но както знаете, до при някъде 17 дена смених моята видеокарта 1050i и я замених с RX 580, която в последствие ми направи много голям проблем, който не беше в гейминг отношение, но да кажем, че ако не бях сменил RX 580, никога повече нямаше да има стрим в YouTube, което само вие щяхте да загубите, и затова реших да завърна картата и взема нещо много по-добро, което смятам, че ще ми върши много по-добра работа. И разбира се, взех това. Пред вашите екрани е 1660i на Gigabyte OC Edition. И днес ще си поговорим малко за нея. Приготвил съм бенчмаркове, които искам да ви представя, за игри, които смятам, че биха ви били интересни. И затова, без да губим повече време, нека да пристъпим към първата игра. Която може би изобщо не е непозната за повечето от вас. Това е небезизвестната Apex Legends. Точно така, пичове, нека да започваме. Като ще ви спомена, преди да започнем, че кадрите, които виждате в момента на вашите екрани, това е в горния ляв ъгъл, каунтъра с абсолютно всички биото, градуси, температури, FPS и използване на видеокартата и на процесора, ще липсва на 2-3 игри, защото не ги поддържаше и трябваше да използваме алтернативен начин, за да проверим колко е средния FPS на всяка една от игрите. На някои игри има по-подробни настройки, не съм го правил отдавна, така че надявам се да не опляскам нещо. Така, относно Apex Legends, както виждате пред вашите екрани, стартирахме отгоре с моите двама съотборника и видеокартата започва да се товари на около 80-90%. Все пак това е на абсолютно ултра настройки на играта, както видяхте преди малко. Средният FPS, който успяхме да извадим, беше 82 фрейма. Минималният, който успяхме да паднат, което това е неизбежно, най-малко FPS видеокартата успя да постигне само минималните 41 и максимално успяхме да извадим 141 фрейма, което си е доста похвално, като се има на предвид, че вече след като сменихме 1660i и следващата bottleneck-ваща част в моя компютър, разбира се, процесора, защото той е само 4 ядрен, и мощта на видеокартата може да се види само когато сте с 6, само когато сте от 6 ядрен процесор нагоре. Препоръчвам или да се комбинира с 8-мо поколение Intel, или да се комбинира с второ, или сега, което предстоящото трето поколение на AMD Ryzen. Но нека да преминаваме и към следващия тест относно Apex Legends. Нали не си помислихте, че е само това? Следващото, което искам да ви кажа относно играта, тествах я освен на ултра настройки и на настройки, които са, бих казал, ултра, медиум, за да придобиете по-голямо представа на повечето от вас колко FPS може да се здобие тази карта, за да си прецените дали можете да играете на 144 Hz с нея, и отговорът ми е да. Картата почти винаги се държеше от диапазона от 130-140 FPS и затова нашия среден FPS е 126, минимално FPS-ът, който извадих, и той беше във въздуха, докато падате, знаете, че във всеки един от Battle Royale-ите FPS-ът не е повече от 80-70, понеже има много голямо натоварване и не скачате само вие, скачате с още 100 човека. Минималният FPS беше 78 и максималният, който успяхме да извадим, въпреки че не знаем как програмата осъществи от това нещо, в принцип Apex Legends е игра, която е локната на 144 FPS и не можете да вадите повече, тъй че ако имате 240 Hz монитор, повечето да биха си казали, че няма как да го използвате на пълен капацитет, но не е така, защото проучих и видях, че играта има команда, която да
напишете и FPS-а да стане Unlimited, но както виждате в нашия случай нямаше нужда, защото видеокартата не дигна повече от 145 FPS, което е страхотно, бих казал. И с това приключва първият тест, нека да преминаваме към следващата игра. И така, пичове, следващата игра, която съм ви подготвил, разбира се, е не без известната за вас Fortnite Battle Royale. И нека да се пускаме веднага, както виждате пред вашите екрани, първият тест. За целта съм използвал Epic пресета, смисъл такъв, абсолютно всичко е на Epic, както виждате, с включен Motion Blur, абсолютно всичко на абсолютния максимум. И FPS-ът е Unlimited, следователно ще видим колко FPS видеокартата успява да извади. И разбира се, започваме с средният FPS, който беше от 110 фрейма, което това е страхотно, почти винаги играта ми се движеше с около 110 фрейма. Аз просто реално не са. Което страхотно е за Epic настройки, дори с RX 580 не можах да извада толкова много FPS, най-много до 80-90 стигах на Epic настройки, но това е разбираемо, защото като цяло Nvidia има много повече функции за Fortnite и е оптимизирана за нея, отколкото за AMD. Те просто видеокартите им не може да се възползват от самата игра. Няма значение, минималният FPS, който успях да измъкна, и това е защото имах дроп. Както знаете, в Fortnite каквото и да направите, дропванията не можете да ги спрете. Се ще има някакъв стътър, който да ви замръзне фреймовете. Аз очаквам да е 0, но всъщност то е 27 минимално FPS-ът е паднал, и максималните фреймове, които успях да извада, бяха 135, което беше похвално да извада почти 144 FPS на Epic настройки с тази видеокарта и с моя процесор. Това е, между другото, наистина много изненадващо и съм наистина горд от покупката си. Продължаваме напред, като след това за любителите на още повечето FPS ще ви зарадвам, като ви кажа, че на всичко на WoW, освен, нали, View Distance на Epic, не знам, аз не съм Fortnite, но мисля, че това са едни хубави, добри настройки, било то за стрим, било то за, нали, по-хай-енд и по-хубава игра, по-смут игра, с повече фреймове. Тук отново имахме от присъщите стътери за Fortnite и те ни смъкнаха не чак толкова, но все пак до 39 фрейма. Средно играта се движеше с 155 фрейма. Точно така, пичове, абсолютно нито един път не падна под 144, гледа съм през цялото време. Наистина геймплеят беше брутален и се радвам, че наистина успяхме да ги задържим с било то комбо от i3-8100 или i5-8400 с 1660 Ti. Вие ще успеете да си локнете фреймовете на 144 и ще можете да се възползвате от пълния потенциал на вашите монитори. И като за финал ще ви кажа, че пиковият момент на видеокартата беше много по-голям, отколкото си мислех. Наистина мислих си, че ще извади повече от 155 FPS, разбира се, но мислих, че най-много ще стигне до 180, кажете ги 190. Видеокартата успя да извади значителните 270 FPS, което наистина много, много ме очуди. Но както и да е, нека да продължаваме към следващата игра, която съм ви подготвил, а именно Forza Horizon 4. И така, пичове, както виждате в момента тече бенчмаркът на Forza Horizon 4. Както ви уведомих още в самото начало на тези три игри, аз не можах да изкарам статистики, които да ви покажат точното използване на видеокартата, температурите на видеокартата. Както виждате отгоре в десния гъл, можете да видите само на колко процента се каби видеокартата, затова реших да го включа. Но тук наистина много ме изненада, че между RX 580, която дори е с 8 GB VRAM, а просто Nvidia при някои игри минават абсолютно всичко. Не знам дали се надължи на по-бързата памет на видеокартата, но тя успя да ме изненада много, много приятно. Минималният FPS, който извадихме, както виждате на вашите екрани, на Full Extreme настройки, на Ultra и на Extreme, абсолютно всичко набъкано на максимум, успяхме да извадим само минимални 57 фрейма и ще ви успокоя, като ще ви кажа, че не ги извадихме, а получих стътър. Следователно и 57 не са, защото когато проведох нормален геймплей, аз не падах под 72 фрейма, защото сега ще се убедите, като
Средният FPS, който вадех, беше 79 фрейма, което е наистина много, много добре за смисъл като цяло за такава игра, за толкова страхотна графика. Както виждате на вашите екрани, наистина бенчмаркът бе безпощаден към самата игра и текстурите наистина можаха да си проличат абсолютно навсякъде. И разбира се, максималният FPS, който успяхме да извадиме, беше 99 фрейма. Между другото, днес мисля, че бях извадил и 107 или 112, но това беше на много закътано място и разбира се, то бенчмарка винаги е един и същи, следователно ако отида на някъде другаде, може и повече да се извади или средния FPS да бъде по-различен, но аз реших да ви покажа от бенчмарка, смятам, че наистина е много точен. Няма значение, преминаваме към следващата игра, която бих казал значително ви е позната, а именно GTA 5. И така, пичове, започваме с прословутия бенчмарк на GTA 5. Както знаете, той е безпощаден за всяка една от видеокартите. Както виждате пред вашите екрани, разбира се, предварително ви показа на всяка една от игрите, които тествах, на каква графика играе всяка една от игрите, преди да започна теста, защото може би повечето биха се чудили много. Това е много важно преди един бенчмарк. Преди това винаги да показвате на какви настройки играете, а не хората да се чудат на какви настройки сте постигнали тези резултати. Подходих по този начин за GTA 5, пуснах непознатия за вас бенчмарк, който има 5 сцени и за всяка една от тези 5 сцени аз съм извадил фреймрейт, в смисъл средният FPS, минималният и максималният FPS на всяка една от сцените. На първа сцена видеокартата се справи добре и средният FPS, който извади, е 74, минималният 15. Между другото, само ще ви кажа, че минималният FPS, който ще видите на всеки един от сцените, не е изваден, а след фейдването на всяка една от сцените, намек черния екран, то дропва до 2-3 фрейма, до 0-1-2-3 и за това се постига този минимален FPS. Следователно, да си успокоите вашето мнение като цяло, да се обогатите повече, просто гледайте средния и максималният FPS. Средния FPS ще го вадите почти 90% от случаите и то ще си остане горе-долу в диапазона от 2-3 фрейма, но не повече. Така, нека да пристъпим. Както разбрахте, на първа сцена минималният FPS е 15, средният е 74, а максималният 93 FPS. На втора сцена минималният FPS е 35, средно аритметичният е 56, а максималният, който успяхме да извадим, е 91 фрейма. На трета сцена видеокартата минималният FPS, който извади, беше 50 фрейма, а максималният, което много ме очуди, това наистина са много фреймове за тази игра, 158 на трета сцена, и средно аритметичният FPS беше 73, почти същия колкото и на първа сцена. На четвърта сцена минималният FPS беше 54, демек от първа до четвърта сцена имаме голямо покачване в минималния FPS, но както ви казвам, не, картата не е се измъчвала чак до толкова. Минимално аз, когато играх на самата игра, не можах да падна под 40 фрейма през нощта, което наистина е страхотно на тази графика, която играе, и абсолютно всичко набукано на утра, като си има напред, че преди карах между Ultra и Very High и бях само с MSA по 2, без да барам нищо по Advanced опциите. И разбира се, сцена 4, освен минималният 54 фрейма, максимален 140, средно аритметичен 80. На сцена 5 минималният беше 27, тук отново се връщаме в диапазона от първите две сцени, максималният 150, колкото почти на FPS от сцена 3, и средно аритметичният 70. Нека преминаваме в една нова игра до сега, която не съм ви показвал никога, Shadow of the Tomb Raider. Така, пичове, за първи път тук, обаче в този първи мой бенчмарк на Shadow of the Tomb Raider, надявам се и не и последен, за бъдеще, когато правя следващ апгрейд, било то на моя компютър и сменям някаква част и прехвърлям, било то нещо на SSD-то, искам да ви покажа какви статистики съм извадил, ще използваме Shadow of the Tomb Raider за наш основен бенчмарк. Така, искам преди да започнем да ви кажа, че минималният FPS, както ви уведомих преди, нали, в другите игри, че той трябва да бъде 0 FPS. Тук наистина 0 FPS
беше постигнато като минимален FPS, но ви уверявам, че играта беше набъкана на абсолютния максимум. Както знаете, тя е нова игра, направена за RTX видеокартите на Nvidia и наистина хаби много много системна мощност на новата ми видеокарта. Но нека да започваме. Минималният FPS, както ви уведомих преди малко, беше 0 FPS, средно аритметичия беше 51,7 и вече максималният FPS беше 109. Това беше от Shadow of the Tomb Raider. Нека преминаваме към все познатата за вас Counter-Strike Global Offensive. И ето ни, пичове, във все познатата за вас CSGO. Разбира се, преди да започнем с бенчмарковете, искам да ви уведомя за нещо, което трябва да го взимате като съпоставка. Ето горния десен ъгъл, сега ще ви излезе едно видео. Това е един от предишните бенчмаркове, който правих, който беше с 1050 Ti и i5-7400, все още настоящият ми процесор. И там ще видите, че FPS-ът не е чак толкова коренно различен от този, който сега ще видите. Това се дължи, разбира се, единствено на CSGO. Както знаете, тя е игра единствено, която се възползва от single core перформанса на вашия процесор, което не означава, че няма да използва мощта на видеокартата, просто използва повече процесор, отколкото видеокартата, и няма да видите кой знае колко различи фреймовото, което по принцип бихте видели в предишният, по-старите от видеята ми. Няма да въртам повече и нека да започваме. Направих два теста. Единият тест всичко на лоу настройки, за да видим колко наистина максимално може да извадите на играта, като си съпоставим, че никой не играе CSGO на утра. Мисъл, това си е ясно, но все пак започваме с теста, който проведох на максимални настройки. Средният FPS беше 305 фрейма, което е страхотно за максимални настройки да извада 305 фрейма. Демек, разхождате си се по мапа на Мираж и вадите 305 фрейма. Да, това забравих да ви го спомена. Не използвах стандартния бенчмарк на CSGO, защото мислех, че е малумен. И наистина е малумен, защото когато минете през малка, той ви смъква между 200-300 FPS, което наистина си е много. Разбира се, аз съм използвал CFG команди, които наистина да постигна максималният фрейм рейт, и той не е заключен или лимитиран до 300, може да си дига много повече. Така, минималният FPS, който извадих на максимални настройки, които бяха в предишните бенчмаркове, да вадя под 10 фрейма или 0 фрейма. Не, тук минималният фрейм рейт е 179 FPS, което при примерно повече 3-4 противника наистина възможно е да се случи. И максималният фрейм рейт, който успях да измъкна в най-закътаните части на мапа, беше 490 FPS на максимални настройки. Това е наистина много, много FPS, тъй че наистина не подценявайте мощта и на самата видеокарта. Но сега за любителите, на хората с 4 към 3 графиките, които играят на 1280 на 1024 и искат да знаят примерно колко FPS имат, нали, не съм тествал с тази резолюция, но тествах на минимални настройки, тъй че средният FPS е задоволителният 375. Точно така, пичове, 375 FPS, докато се разхождам по мапа, което наистина направо самия мен си ме ударил за мъта. 259 фрейма минималният ни FPS, както виждате, с почти 100 FPS отгоре над минималният, който беше с максимални настройки. И максималният FPS, който успях да извада, бяха 592 FPS, което е с точно 102 FPS повече от максималния, който бяхме извадили на ултра настройки. Но както и да е, нека да преминаваме към любимата на всички ни, както и на мен, Euro Truck Simulator 2. И така, пичове, както виждате, Euro Truck Simulator 2 е пред вашите екрани. Преди това, разбира се, сетингите на играта са този път наистина на абсолютния максимум. В предишния тест, нали, когато правих при около година и половина-две, бях показал няколко теста, нали, с мащабиране по 200, по 300 и по 400. Няма смисъл вече да правя такива неща, понеже видеокартата е high-end, все пак тя е по-добра от 1070-ката, не можем да очакваме по-малко от 60 фрейма от нея, нали, разбирате ме за какво говоря. И затова пред вашите екрани, барабани моля, минималният FPS, който успях да извада на Euro Truck Simulator 2, това е, нали, си, целият тест е проведен в синглплеер мода на играта, на самира в мултиплеера, защото мултиплеер може да достигне и 10-15 фрейма, и 1080-ка гарантирам ви, пъти Калайз до Изборг, всичко е възможно и мечтите се сбъдват. Така, искам да ви кажа,
тук минималният FPS наистина опровергава видеокартата и целия ми хардуер, като дава задоволителните 64 FPS. Както знаете, тя не е шутър игра, дори с 30 FPS можете да си играете. Сисъл ще ми носи на сада играта, но аз съм с волан и предпочитам да вада 60 фрема, за да бъде респонс тайма най-добър. Така, средно играта вървеше с 75 фрема и максимално извадих 85,6 FPS, което бая е. И искам да ви уведомя, че това не е максималния фреймрейт, който извадих, а максималния за бенчмарк, защото знаете, че в Euro Truck Simulator самия мап, той е огромен и можете да извадите много повече FPS на някои региони, примерно през нощта, защото както виждате, теста е през деня, иначе през нощта, през спокойно до 100-110 фрейма бих стигнал без никакви проблеми. Но няма значение, нека да преминаваме към следващата игра в нашия списък, небезизвестната за вас, която, да я знам, може би съм се запомнил с нея най-много, каналът ми Need for Speed Payback. И така, пичове, ето е и нея, Need for Speed Payback, чудовището на всеки компютър, играта, която успява дори най-мощните машини да си изпатат за това, което са направили, и играта, която, моля ви се, когато я играете, бъдете сигурни, че имате поне 30-40 гигабайта резерва в SSD-то, за да я сложите непременно там. Аз си изпатих играта в момента на смисъл, много малко игри в моментите на записването на бенчмарковете бяха в SSD-то ми, по-точно само Euro Truck Simulator от всичките бенчмаркове. Повярвайте, няма кой знае колко голяма разлика. Това е за да разберете, нали, наистина реалния FPS, който бихте извадили с един нормален хард диск. Няма да увъртам повече на къстъм ултра настройки, а не на ултра пресет. Играта минимално извадих 44 FPS, което може би пак беше следствие на дропване, което, пак ви казвам, в тази игра дроповете и изчезването на текстурите и до ден днешен са бедствия дори за най-скъпите видеокарти като 1080, 1080 Ti и RTX серията 2070, 2080 и 2080 Ti. Минималният FPS, който извадихме, беше 44, средният беше 85, точно така през планината и през цялата пустина средно се движехме с между 85, 90, 95 FPS и максимално успях да извада 116 фрейма. Не бях останал, нали, не карах чак толкова дълго, примерно за да мина през някои другите байоми на мапа и то да карам през нощта, защото през нощта FPS е значително по-малък, което е единственото, която Need for Speed Payback е единствената игра, която се случва това. За бога, кажете ми игра, която през нощта FPS е по-малко, отколкото през деня. Аз това не мога да го повярвам. Need for Speed Payback, дами и господа, не е оптимизираната игра за 2017 година. Нека да преминем към игра, която не съм смятал, че ще пускам бенчмарк. Просто наистина заслужава си да играете, защото за любителите на Star Wars тя наистина ще им хареса. И така, драги пичове, пред вашите екрани е Star Wars Battlefront 2. Това е втората част на Battlefront поредицата на Star Wars с производител Electronic Arts или още EA, Shadow на Origin. Това е една от игрите, които на мен лично най-много ми харесва. Изключваме самия геймплей, ме ма кефи геймплея, защото съм любител на Star Wars. Не говорим за това, става дума за самият енджин. Самия енджин, разработчиците на играта, той е абсолютно същия, който е в Battlefield 5, в Battlefield 1 и в Star Wars Battlefront само. Искам да ви кажа, че играта е много, много оптимизирана и това ще го разберете сами от статистиките, които ще ви кажа сега. Минималният фреймрейт, който извадихме, беше 84 фрейма, средно арифметичия беше 119, а максимално извадихме 167 FPS. Боже, тази игра наистина е мега сепената и върви просто страхотно. Но нека да стъпиме малко на земята или по-скоро на 4-те колела и да се прехвърляме по-бързо към 3-те рейсинг игри, които съм ви подготвил за финал. И така, пичове, една от рейсинг игрите, които съм ви приготвил за финал, това, между другото, беше игра, която се зачудих как да проведа бенчмарка, защото
тя не е, смисъл, и преди не ми беше толкова тежка с 1050 Ti, средно вадех около 60-67-70 фрейма, на ултра настройки стана въпрос на сетингите, които видяхте точно сега. Въпросът е тук, че играта е много подмолна. Много зависи кога играете и на, какво и на какви метеорологични условия сте подложили вашата игра, защото очевидно е, че като сте на ден в 12 часа през деня, ще имате много повече FPS, отколкото ще имате, примерно, било то само през нощта. И затова, за да сме точни и за да съм честен към вас, аз проведох два теста. Единият беше през деня в слънчеви условия, а другия беше през нощта с гръмотевична и светкавична буря. Нека започваме с първия тест. Минимално играта можа да извади 69 FPS, средно се движеше с около 102-103 FPS, което това наистина е много добре като среден FPS за такава игра, и максимално успях да извада 126 FPS, като искам да ви кажа, че не съм карал изцяло на first person, ами през някакво време нарочно ченджвах аглите на камерата, за да хване, нали, програмата малко повече FPS, стана въпрос, за да е точен средният FPS. Средният FPS е най-труден за постигане на всяка една от игрите. Нека преминаваме към нощният режим на Project Cars 2, нощният и грамотевичният, както споменах преди малко. Средният FPS, който успяхме да постигнем този път, не беше толкова, колкото беше средният в предишния тест, и то разликата си е с около 40 фрейма, и когато видях тази статистика, наистина много се зарадвах, че ви показах точно тези статистики, защото така вие нямаше да си дадете сметка колко наистина може да се измъчи тази видеокарта. Максималният FPS е 86,6, което си е окей, смисъл, точно с 20 фрейма повече от средният, и минималният FPS, който можах да постигна, който между другото сега ще ви успокоя, беше на third person, той беше 52,3 FPS. Това означава, че мисъл, да не се лъжим, един нормален човек, който си се иска да получи максимален експириенс от такъв тип игри, той не би карал от third person камерата, вече в зависимост от самата кола, защото примерно аз болидите ги карам от онборд камерата им на хаото, тъй че всичко е възможно. Но нека да преминаваме, като заговорих, за една от любимите ми игри в последните 5-6 месеца, Assetto Corsa. И така, пичове, в момента виждате как бенчмаркът на Assetto Corsa тече на пистата Spa, която се намира в Белгия. Тук нещата, между другото, протекоха малко по-различно, защото първоначално, преди да проведа този бенчмарк, исках да проведа просто тестове на свободен, било то time trial или practice, или просто свободно каране, както искате си го наричайте, на Монза с болид от Формула 1 от 2019, но осъзнах, че съм допуснал сериозна грешка и вие няма как да разберете наистина видеокартата поддържа ли постоянно 60 фрейма, или това е просто заблуда, защото по принцип, за когато стримвам на играта, това е доста често, аз съм локнал FPS-а да не надвишава 60 фрейма, защото по този начин заключвам играта, да не мога да вада повече от 60 фрейма, за да не се използва и видеокартата повече, разбира се, защото при 60 FPS тя се използва на 60%, а вече дигнали над 60 FPS, нали, си са започнали да дига 70-80-90 FPS, разбира се, и usage на видеокартата се дига, но стига вече съм въртал. След това разбрах, че играта притежава собствен бенчмарк, това ме зарадва още повече, и реших да го пусна, като, разбира се, статистиките от горния ляв ъгъл си остават и можете да видите на колко процента се използвала видеокартата, на колко мегахерца са клокнати ядрата на процесора ми по време на този бенчмарк. И ще ви зарадвам, като ви кажа, че средно аритметично видеокартата извади 55 фрейма. Не знам дали 55-60 на вас ви устройват, но за мен с толкова много автомобили и натоварване на текстурите, с толкова много хора около мен, смятам, че 55 фрейма са си нормални, като стана въпрос, че като тези 55 FPS бяха зачетени от програмата някъде в началото на пистата, максимално извади 71 FPS, което е разбираемо, че ще стигнем над 60 FPS, и минимално извади 5, което се дължеше на пускането на бенчмарка. Веднага, щом го пуснах, дропна играта до 0 FPS и после я дигнам обратно,
и затова програмата е зачела 5 FPS, но това е като цяло Assetto Corsa, тя не е игра, която би затормозила някои от вашите компютри. Бих казал, че по-голямо предизвикателство е новата Assetto Corsa Competizione, която е направена дори с цел по-бъдеще да има RTX на нея. Но нека завършиме с леведеловата песен, като с това цела официално да дам начало на новия сезон в Формула 1, което между другото състезанието се проведе точно днес на 17-ти, което заснемам на това видео в Австралия, в Мелбърн. Последната игра, която ще тестваме, е Формула 1 2018. И така, пичове, убеден съм, че може би 90% от хората, които в момента ще кажа статистиките за точно тази игра, също не се интересуват. Аз не го правя заради другите хора, правя го точно заради един определен човек. Едно от това е моят приятел Мартин, който наистина би го интересувал какъв FPS постига тази видеокарта на неговата, би казал, любима игра. Минимално извадихме 59,3 FPS, което си е направо, би ви казал, пичове, 60. Средно играта се движи с 96 FPS и максималният FPS, който извадих, беше 113. И преди той да ми каже: чакай, Цеко, ти защо не тества примерно на Монако или някъде другаде, ама с грамотевична буря, нали, по същите условия, които беше подложил Project Cars 2. Ами, според мен няма нужда, защото това много се зависи и от самата писта. Тествах на нея, защото днес състезанието се проведе. Там и първия кръг от новия сезон започваме винаги от Австралия. И затова реших и аз да проведа бенчмарка на Австралия. Но аз мога да ви гарантирам, че на тази игра с тази видеокарта, дори на грамотевична буря, аз не можах да падна под 71 фрейма. Говориме за среден FPS, за минимален FPS не съм имал 59 или 60. Пак ви казвам, това се дължи много при началото на записване на видеото. И като за финал ще ви кажа максималният FPS, който наистина много ме очуди. Аз не мислих, че ще постигна чак толкова голям резултат, но на Австралия, драги дами и господа, можах да изкарам с Мерцедесът от миналата година на Луис Хамилтън 113 FPS, което е предостатъчно за всеки един F1, за всеки един F1 фен. Така че да преминем към моето заключение. И така, пичове, заключението ми е, че тази видеокарта наистина се справя много по-добре от RX 580, от RX 580, 1050 Ti и ако щете дори RX 460. Името на заглавието е такова, защото през тези видеокарти съм преминал преди да стигна до тук, където съм днес. Видеокарта, която се равнява, дори минава мощта на духовитата 1070, която допреди 3 години беше за 1000-1100 лева. Искам да ви кажа, разбира се, и какво ми костваше тази смяна на... Разбира се, за да получа тази видеокарта, трябваше да преминам през много последните две седмици, затова нямаше нито едно видео, защото бях без компютър и бях в много неравностойно положение, било то за направата на какъвто идея от моите клипове, за което се извинявам предварително. Обещавам до сряда да сме изкарали най-новият епизод на Pickup Gear, с което бих казал, че до някъде ще си изкупя вината. Относно 1660 Ti, ми, пичове, не е за всеки тази видеокарта, казвам ви, наистина не е за всеки. Покупката на каквато и да е видеокарта много зависи вече от изискванията на всеки един потребител. Стана въпрос такъв, сигурно сега ще ме попитате и защо си сменил 1050 Ti. Стана въпрос за по-голям FPS в игрите ли, си само това ли те интересува. Ами всъщност истината се крие далеч в миналото, където имах много голям проблем при записването на видеята, защото, нали, слабия компютър не осигурява и много добра полза, особено когато сте ютубър и се занимавате с ютуб. Бих казал, че ни 90% от вас не ги интересуват тези неща, които ме интересуват мене, тези статистики, този FPS. Тя ги интересува просто да си играят, да си чуват и това е. Но за мен това не стига. Аз исках да премина на такъв висок левел, първо с RX 580, после с 1660 Ti в последствие,
Защото RX 580 не можа да ми предостави това, което исках, най-вече с програмите OBS и Streamlabs, които аз използвам за заснемането на моите видеа. Проблемът е точно този, който ви казах в самото начало на видеото, че ако бях останал с RX 580, щях да си играя игрите пак на утра, щях да имам стабилен FPS, да, нямаше да е толкова добра колкото 1660 Ti, но щях да се лиша и от YouTube. Хоби, което аз просто няма как да се откажа след толкова много дълго време вече в YouTube. С толкова много неща сме преминали и се надявам да продължавате се напред, да ме подкрепяте хората, които, нали, наистина държат на мене. За вас аз и оставам вашият приятел Pickup Speed. Благодаря ви, че бяхте с мен през това доста голямо и изтощително видео. Надявам се, разбира се, и нещата, които ви показах, да са ви били полезни за преценката, било то за минаване към друга видеокарта, било то и за ориентиране колко по-назад сте и какво да направите за бъдеще. Аз бях Pickup Speed и...